Като гледам настроението, означава, че ще бъде и такъв финал. Спокоен, точно носещ. Винаги ли има чувство на фатализъм в автомобилите преди финал? Просто винаги трябва да се настройки на това на финала, така че не трябва да се описва. Кажи точно за колата как се чувстваш. Аз вече няколко пъти казах, че много комфортно е колата, неща много по-сигурен и комфортно с нея, отколкото примерно с Mitsubishi, което карах преди 4 години. Невероятно. Възможно най-добрият вариант, предполагам. Да, за това, което цели. Вчера спомена, че не си видял лошите му страни като пилот. Колко дълго време смяташ, че той ще успее да ги крие? Сега, това разбира се... Това е в сферата на шегата. В сферата на, да. Аз споменах вчера, че
Едно голямо предимство на нашия отбор, че винаги пилотите си ги познавам от много дълго време като хора и до голяма степен характер и начин на реакция са много важни в едно такова сработване. Дани е много бърз, много интелигентен и подхожда с много разум, което много ме радва. Точно това ме предвид, като казах, че това е една много хубава база, стабилна, да се строи къща. Казваш пилотите, но аз доколкото се сещам, във вашия отбор е имало само двама. Да. Двама са повече от един. При всички положения, особено когато става въпрос за попълни. Да, така е. Кога ще има решение за вас за Сърбия? В рамките на следващата седмица. Предполагам, че това означава, че вие ще можете да го обявите предварително. В момента, в който има нещо сигурно. Добре, благодаря ви. Моля, това е удоволствие. Тръгваш по супер рали или по-точно по системата рестарт. В началото на състезанието за по-малко от едно денонощие 3 тежки технически проблема. Само това ли беше? Ами, за сега да. За сега проблема е само в това, в 3 технически проблема, но реално повторихме няколко пъти на пресконференцията преди състезанието, че ние сме дошли да тестваме автомобила, не да се състезаваме. За мен това са нормални неща. Най-добрите тестове, поне за мен, могат да бъдат направени в едно рали състезание, в реални състезателни условия. Това и правим в момента. Беше нормално да имаме проблеми, тъй като сме тествали за сега само на малка картинг писта и малко на писта Дракон. В първия ден, още със старта, без да стартираме с лънч контрол, да напълваме колата, скъсахме предна лява полоска, не беше чиста, но беше употребявана. Оттам на обратните завои видяхме, че има проблем с резервоара. Защото... Тези 45 секунди от онборда, които престояхте. Да, 45 секунди престояхме на обратния завой. Всичко беше окей, колата беше на първа, ръчна, колата тръгна, спря и изгасна. Оттам нататък не трябваха около 45 секунди да запалиме. Проблема се оказа в резервоар. Чисто нов резервоар, който сме сложили, но до сега не беше тествано в такива условия. Колата спря, успяхме да я запалиме, тръгнахме, нагоре прекъсваше съвсем леко, като на финала на отсечката също спря и също не можахме да я запалим. Успяхме да я запалиме, прибрахме в бокса, отстрихме проблема с резервоара, след което сменихме полоска. Вчера на първия етап, накрая всъщност на първия етап, разтопен кабел от инсталацията изглежда температурата, която развиваме под двигателя е много висока в момента. И се стопи един кабел. От стопяването на кабел електрониката дава реално на късо и оттам спира управлението на скоростната кутия. Останахме само на първа в последните 500 метра от отсечката и след това, разбира се, не можахме да се справим с собствени усилия. Прибрахме автомобил, за да може да стартираме по Рали 2. Днес продължаваме да тестваме, сменихме всички компоненти, които бяха запалени от температурата и в първия етап продължаваме да караме. Също усилията на изградите този автомобил бяха големи. Усилията да го тествате в тези условия, заслужава ли си напрежението, което изпитва екипажа? Заслужава си. Всеки километър за нас е ценен, всеки километър е трупане на опит, трупане на информация за колата и това е най-важното за нас. Трупане на данни за колата, които после да може да ги сведем в подобряване на характеристиките на колата, на техническите решения, които сме взели и естествено трупане на опит с колата. Свикване, точки на спиране, завиване, уточняване на настройки, окачване, всичко, което за нас е важно в момента. След тези километри, които имаш, Калине, успя ли да направиш първата стъпка към адаптацията към автомобил? И позицията на седалката, и волана? За тези 8 или 10 км, в които успяхме да покараме колата, имаме известна адаптация, известно опознаване с нея, но за 10 км това не би могло да се случи. Плюс това ти знаеш, че сам сме нов екип, все още се учиме и ще помоля всички останали, които седат гледат автомобила страни и така нататък, да разберат, пак казвам, че това са тестове и ние все още се учиме да управляваме този автомобил. Благодаря. Благодаря. Надявам. Спокойна нощ или? Да. Нямаме някакви притеснения за днес. Малко остана. Да, то само 41 км, какво му правиш?
нещо. Вчера беше тежкия ден, днес остана просто да дочакаме финала. Предположих, че няма да направите нищо повече, освен да крепите позицията. Ами да, аз дори съм изненадан от позицията. Аз очаквах да сме малко по-назад, но в същото време пък не можем както винаги да си крием амбициите за по-предни места. Просто в момента не го позволява автомобила, базата ни. Това не е максимум, абсолютно, сме над максимума. Над максимума? Да. Искаш да кажеш, че всъщност амбициите са по-големи, отколкото мощността на колата? Абсолютно. Това означава ли, че очакваме в следващото рали, което все пак е също с коефициент 20, да се появиш и да докажеш тези амбиции? Следващото рали, абсолютно за момента, така по-несигурен до сега не съм бил, не знам кое ще е следващото рали, но задължително го казвам, че повече по този начин на старт няма да застанем само и само за участието. Следващото рали, на което ще се явим, ще бъдем напълно подготвени и в борба за първото място. Следващото рали е след 3 седмици. За нас може и да е след 3 години, но ще бъдем подготвени. Когато сме подготвени, тогава ще застанем на ново на старт. Веднага ще те прекъсна и ще кажа, че следващото рали след тези 3 седмици е вашето рали. Ти смяташ, че до тогава ще бъдете готови? Въпреки, че е нашето рали, като никога ще пропусна дори и нашето рали в Шумен, но по този начин повече на старт няма да застанем. Те и хората, и фенове, и всички ще започнат да губят вяра в нас. И по този начин на всяко състезание да вървим с оправданията и да продължаваме да сме в вечните втори. Така не. Марто, знаем със силите, знаем на какво сме способни, просто не ни го позволява базата ни. Следващото ни състезание ще бъде както трябва. Това означава ли, че трябва да разбираме, че вие отсъствате и от Сърбия, и от... Сърбия със сигурност, дори всичко да беше и от наред, стари столици? За Сърбия нямаме възможност да сме там. За стари столици естествено, че направим всичко възможно, но е много трудно в такъв кратък срок. Имаме страшно много работа, която ни се е трупала с години. Спомена, че твоята кола е с изтекал ресурс още преди твърдица Елена. Да. Как смятате да се оправите за стари столици? Как, щях да ви кажа, че на стари столици ще участваме. Здравко, успяваш ли да се справиш с най-важната задача на навигатора, да успееш да му върнеш гъса, когато е необходимо? Аз ще кажа, успява. Последно, де. Тоест единия казва да, другия казва не. С работа се справя да върне гъста, то няма как. А и не е необходимо. Смяташ, че той си изпълнява задълженията идеално? Да. Ти нямаш възражение? Не. Възраженията са към материалната база, с която разполагаме. Това е за момента. Добре, благодаря. След тези емоции вчера, как се чувстваш сега? Още по-амбициран, щастлив съм от това, което постигнахме и то наистина е следствие от много труд. Радвам се, че имам такава добра преднина. Надявам се да успея да намаля темпото, за да мога да повторя тактически. И друг път съм признавал, че това за мен е трудно, но се надявам с времето това нещо да го изчистя и да бъда по-точен, гоня на всяка цена победа с голяма радост. Ако си спомняме рали твърдица Елена, ти тогава обеща пред сайта с новините в българския автомобилен спорт рязко да намалиш темпото, след което резултатите ти рязко скочиха нагоре. Този път наистина ли ще намалиш тези 20%, които обеща вчера на пресконференция? Ще се опитам, но не обещавам, защото много ми харесват отсечките, заводите са уникални, публиката ме подкрепя много и след като видя публиката се амбицирам и ставам все по-бърз и това нещо ми харесва много. Един въпрос към Давидоне. Ти си млад навигатор за толкова опитен пилот. Обикновено навигатора е този, който връща гъста вътре в купето. Изглежда ти не успяваш да се справиш с тази задача. Мисля, че много добре справям задачата и освен това, честно казано, аз не казвам да намали темпо или нещо такова. Той кара своята каране, своята темпо има стил каране, така че караме както трябва. И с уважение, и публика, и ралито за мен вчера било най-големата рали за мен, като цялата отекна 140 състезателни километра, ма издържахме добре.
такъв случай може ли да направим обобщението, че днес ще има намаление на темпото в сравнение с това темпо, което Пламен Стайков демонстрира в Твърдица? Тоест няма да слезем тук под темпото от Сливен. Да, определено трябва да намаля темпото, защото имаме нужда от точки за европейски, за националния шампионат, защото аз вече отдавна не гоня единични победи, а гоня крайни резултати и наистина това е нещо много важно, което не трябва да забравям. Благодаря. Да попитам това, което всъщност се набиваше в очите ми през цялото време, докато говорите. Това е пробата на горивото, като вчера. Къде ти я взеха? Какъв е резултатът? Ами, изглежда конкуренцията има някакви съмнения към нас относно нашето гориво. Аз съм щастлив, че всичко е наред. Както виждате, това е втората проба, която задължително трябва да бъде при мен. Може всички българи да са спокойни. Всичко е в рамките на позволеното. Щастлив съм от това нещо. Нямаме никакви притеснения относно автомобила. Всичко е наред. Благодаря ти, извинявай, че те върнах от пъти. Аз им казах, всеки има рамене на глава. Абсолютно. Първи да честите на първия. Хайде. Арменските. Ево, пичаго. Ево, момчета. Хайде. И сега очакваме Класилия да се втори на Рали Сливен. На тази отсечка Стайков е с второ време 3.15, а номер 1 3.10. Обаче виж какъв е. И сега чакаме Мартин Сорилов. Нали се сещате какво прави момчето? Браво! Добре, момчета, честито, браво, пичове, евова! С две думи сърцата. Честито, момчета!
човек е шоумен. От него чакаме много емоции в момента. Такива работи. И сега ще видиш какво става за публиката. Сигурен си. Четвърто генералното Дани Попов, Илян Попов. Очакваме приятната изненада на Рали Сливен. Ето го! Браво, Данка! Точка е лава. Благодарим много за подкрепата. Това е точно. Това е за Рали Сливен за сега. Публиката екипажи. Финал за Титалките Според мен няма да отворят нито една кола. Просто той тези неща ги говореше. Някой да под напрежение да изтърве или да върне гъста, ако не се е нелегално. Не, просто искаше да ги шашне малко. Много бавно се случват нещата. То няма паузи, такива работи. С него Данчо Атанасов. Имаме времето и на Рашид Алкеби в последния етап и той успя да изпревари с 5 секунди и 1/10 Пламен Стайков, така че това е временният водач в последния скоростен етап и четвърти спечелен етап за сметката на Рашид Алкеби. Там се я пуска. Уверено се е опътил към финала и към третото място в генералното класиране, което ще му донесе и второ място в българския национален рали шампионат.
Очакваме на старт екипажа със състезателен номер 5 Йордан Атанасов с навигатор Ангел Башки Хайов, представителите на Варненския клуб Арт Рейсинг и тяхното Mitsubishi Lancer Evo 9. Данчо Атанасов имаше малък шанс и технически неизправности, които го извадиха от първия ден на заедно с пилотирането на Йордан Атанасов. Много бавно е. В смисъл... Се чака малко тук. Малко вали сега, гледай какво ще направи. Ама няма на обратния долу. Идва Мартин, Панентос, Дакът. Данчо. Не дават. Главно че не виждам. Ще на старта. Тия те горе, те ни кажат. Те горе. На ВРЦ-то горе. 100%. Мартин Сторилов и то е 3 минути 17 секунди и 9 десети. Трето до момента, изоставайки на 7,9 секунди от Рашид Алкети и на 2,8 секунди от Пламен Стайков. Чакай да се изкаже първо той. Вече може да пускат вали. Кара, нали? Кара. Вчера. Какво стана? Право да я прекъсва такова. Умря. Бензина? Бензината помпа ме дай багажа. Бре. Много мръсно е спира, дама. Майсторската се явява. Сеновски кара. Сеновски кара. Не, кеф да имам. Да удари един път и тогава да види. Ай, Вали ти идва, Вали. Обаче открих едно много нещо интересно, ако има, ама трябва да има повече обратни, като се разкарваш много газарта се вижда.
Защото плащаш абсолютно всичко. И аз исках да пробвам този метод, но ме спряха. Заемайки втора позиция. Цяло 4 секунди стигнаха на Данчо Атанасов да спечели последния скоростен етап, така той остава с второ време в скоростен етап 13. Сега казвам на тях на началото на полицаите, могат пагъчно да обикалят целият етап, където и да е. Приятелю, това е нещо да съобщилно на тях в... Дай го нещо тогава да прескачам тези сгради. Fucking hell. Майко. Добре. Там засвириха. Шуф. Айде, следващия е. Опа. Даниелчо. Цял сезон в Румъния следващата година и по-чести участия на българското трасета. Така че с удоволствие ще наблюдаваме Макар това да е първо състезание за Дани и неговото Пежо, те успяха да се преборят с силните екипажи, борещи се за шампионската титла в клас RC4. Успя да пребори и да победе доста сериозно на Дилян Станков и Боян Безос и по този начин много сериозно ще се намеси и в битката за шампионата в останалите кръгове. Иди. Момчето. Много добрата скола. Много истинска. Много истинска. За не мога да прескоча тук. Има един дава. Спира, завивай, върви. Да. Футболист няма стане. То по принцип всички става. Видяхме много силни постижения.
той на някакъв път се различи опасно да управлява имаме и новото най-добро време. Скоростта е 1.13 и това е време 3 минути 7 секунди от Вали Почещяно и неговия навигатор Добре Дал с Mitsubishi Lancer M9. Те успяха да изпреварят с точно 3 секунди Рашид Алкетби, оставайки на второ сериозен опонент Боян Безов с навигатор Димо Бузуков и по този начин с спечелените тук точки той ще успее да скъси малко дистанцията и да направи развръзката в шампионата в клас RC4 все по-интересна в оставащите състезания. А ние очакваме всеки момент по Станислав Владимиров с навигатор Чавдар Събев. В този автомобил има още едно сливен случай, а именно неговия навигатор Чавдар Събев и техния Opel Astra. Представителите на
Дима е първия турист. Ей го бе, давам да гледах тук отзад. Това може за описване. Добре бе, за тренирачка, за каквото искате. Нови гуми, нови мъртъстели, нови накладки, поле нагоре. Много големи джанти в друса. Нищо, ще тура малки бе, 16 ако искаш. Тук има 16. Браточката железе не се подава на емоциите. Обаче продуктовото функционира в плата. Абе, да, ще се много. Това беше 11. И сега какво те чака? Ало, сега какво те чака? И видяхте ли как прави така? И трябва да имат една статове с финали. Другите неща са подробностите. Не е чичо ми накака момченцето да... Айде да си жив и здрав. Да. И приятелите изненадвам за реалистина. Екипа, който прави нещата, помогна много. И виж щастлив пилот. Как е моето момче? Наживо? Идеално. Абсолютно. Ти ще кажеш. Радваш ли си? Добре. Екстра, браво. Хей, как мислиш ли? Вече имаме време за снимки. Веднага бате, давай. Айде, готови сте. Готово. Още една ти права даже. Идеален си. И други участници финиширали успешно. Браво, момчета. Отново на живо.
И сега отиваме на живо при Пламен Стайков. Така, трябва да ги гониме. Айде, момчета, честито! Чакай, че отива в кинефа. Пламенчо! И що? Ето го. Скука, братче. Скук. Скук. Не знаеш кога е скука в бокса. Да, когато всичко е окей. Когато преди това са положени много усилия и всичко след това е окей. Пацан, запели съм с устните. Издай ти пука, колега. Айде на клаксоните. Тромби. Сега отиваме да видим други финиширали. Всичко се прибира. Малко по-късно ще се видиме и ще ви включим на живо от награждаването. Чао за сега на всичките! Ама защо? Сега ще видим тук какво става. Здраве, баче. Ела ти кефа сега. Мерси много за помощта. Лайф из лайф. Бойко. Чакай сега, така ще направим. С батко Бойко на учителя с любов. Абсолютно. Това е на живо, между другото. Охо, имаме влюбени. Брат и сестра. Чакай да те видим. И за сега ви оставам. По-късно пак се включим. Това е финалната арка на Рали Сливен. 36-то издание 2016 година. Естествено има и официална част, в смисъл такъв закупон. Има много купи и голяма част от тях са за нас, Има и публика, естествено. И ето една изненада, още една изненада за нашия екипаж. За всички фенове на автомобилния спорт. За всички. Вие го заслужавате.
Всичко е на живо, бат, да знаете. Човека, който изненада репетициите. Естествено има снимки. Къде ходиш, бе? Изненадата, приятната изненада на Сливен. Не се дръж за главата, не се дръж за главата. Пуска СМС дали да даде контестация и 6000 евро, ама мисля, че няма да даде. Оказа се, че не е на нивото на българските карачи. Поне на първите 3 училища. Има още момчета какво да се учи. Но ще се научи, няма страшно. Да ви кажа честно, ще ви оставам, за да ми остане лента после за награждаването. Ще извинявате, но ви оставам за 10 минутки. Чао! И Карина Хеперле, финиширали на второ място в генералното класиране на 36-то издание на Рали Сливен. И на естакадата екипажа със състезателен номер 2, спечелилите 36-то издание на Рали Сливен. Пламен Стайков с навигатор Давид Кварацхелия Давидоне. Искам да поканя заместник кмета на община Сливен, господин Стоян Марков, който ще връчи купите на победителите в 36-то издание на Международното Рали Сливен. Господин Стоян Марков. Екипажа. Мартин Сорилов, Здравко Здравко. Уважаеми момчета, заповядайте на почетната стълбичка. Вашите купи ще бъдат връчени от госпожа Пепа Челикова, заместник кмет на община Сливен. Искам само да ви помоля екипажа със състезателен номер 1 Рашид Алтеби и Карина Хеперле помолиха да не се пръскате с шампанско или поне да не пръскате тях на церемонията. Second position overall, Rashid Алтеби and Карина Хеперле. Пламен Стайков с навигатор Давид Кварацхелия Давидоне. Малко ще има и шампанско, бъдете търпеливи. Тук е моментът да спомена, че
Мартин Сорилов се класира на второ място в ERD2 и ще получи своите купи точно в този момент. Наградата ще връчи заместник кмета на община Сливен Стоян Марков. За втора позиция в Европейския ралли трофей клас 2 награда получава Мартин Сорилов с навигатор Здравко Здравков. Пламен Стайков ще получи своите купи и за победител в Европейския ралли трофей категория 2. Наградите също ще бъдат връчени от господин Стоян Марков. Уважаеми приятели, това са победителите в генералното класиране на 36-то издание Рали Сливен в Европейския рали трофей. Защо не ги аплодирате?